Здравейте, приятели, аз съм Никол в Сила за успех. Днес говорим за един процес, който ви дава възможността да подобрявате всеки свой продукт или всяка своя процедура, независимо дали сте в сектора на услугите, дали сте в сектора на производството, без никакво значение. Много проста схема, която е достъпна за деца, и може да я прилагате абсолютно в най-сложната система или съответно най-сложния бизнес, който може да имате. Plan, do, review. Това са три стъпки. Планиране, извършване и след това преглед. Първата стъпка е планирането. Планирай какво ще направиш. Значи, това е предварителната работа, която ние наричаме ментална симулация. Т.е. да влезете в пазара, да влезете в продукта, който сега създавате. Хората, които ще ползват продукта, защо ще го ползват, какви характеристики ще има. В тази фаза на планирането не е никак лошо да мислите за това каква функционалност е търсена. В планирането естествено влиза и това да анализирате конкурентите, какво вече има на пазара, какво няма. Може да видите не само във вашия бранш, а в други браншове какво в момента се предлага. Онова, което е на вълната, онова, което търсят хората, онова, което хората са готови да плащат, това е вашия най-важен ориентир. Защо? Защото най-често ние си планираме някакви неща, ние си мислим за нашите поводи да се занимаваме с нещо, например да програмираме или да произвеждаме, не мислим защо някой може да го използва. Така че това е моментът да видите в настоящия момент, на текущия период. Какво точно хората търсят и то какво търсят, доказано търсят. Т.е. на вас ви трябва някаква статистика. И ако си спомните, тук е така наречения Amazon тест, eBay тест, също Google тест. В Google може да видите какво хората търсят към настоящия период, а в Amazon и в eBay може да видите директно какво хората купуват, какво хората пазаруват. Така че планирането е тази фаза. След това е да го извършите, да го направите. Като тук да направите самото действие, естествено е свързано с конкретните усилия, с физическата продукция, дори информационните продукти имат така наречената физическа продукция, т.е. да извършите съответното действие. В извършеното действие, разбира се, може да внесете промени спрямо плана. Най-вероятно тук в самото извършване ще има промени в курса. Най-вероятно ще има, как да кажа, реалната ви опитност, т.е. това, което не сте могли да планирате. И естествено, опитността ви, тази опитност, която събирате в момента на действието ви, независимо дали действате индивидуално или в екип, след това ще разглеждате в третата фаза. Третата фаза именно е прегледа, ревюто, резюмето. Това е анализа, какво научихме, кои бяха силните страни на това, което направихме, кои бяха слабите страни, какво не бяхме предвидели, съответно какви допълнителни възможности възникнаха. Обикновено, ако сме направили прототип, какво се е проявило като допълнителни функции или процедури, какво е нужно още на този прототип. Съответно, нещо, което сме произвели в малка бройка, можем ли да го произведем в голяма бройка, когато се работи с мултипликация, това е много, много важен въпрос. И много, много други, естествено, такива. Тоест, прегледа е последната завършващата част. И отново, ако говорим за системата, вход, вътрешността на самата система и изхода на самата система, ако самата ви процедура или самата ви услуга е разделена на тези три части, естествено ви имате подготвителна част, имате средна част и имате завършителна изходна част. Изводите от завършителната част ще станат съответно вход за следващата част. Момента, в който правите прегледа, най-вероятно е времето на следващото планиране, защото вие ще сложите следващата карта на масата, именно какви са бъдещите функции, какви са новите неща, които може да направите в тази услуга, ако ще има диверсификация в портфолиото ви, ако ще има различни разфасовки на продукта, ако има различни методи за лансиране, рекламни кампании, бъдещи характеристики на този продукт или дори бъдещи субсидиарни продукти, така ще спин-офи, без значение, това вие го решавате. Важното е, че този процес се повтаря отново и отново. И така, планиране, извършване и резюмиране. Планиране, извършване, преглед. Планиране, извършване, преглед. И така, едно, две, три, после пак едно,
после пак 2, после пак 3, после пак 1. И това е процес, с който постоянно ще може да подобрявате, независимо дали правите събития, независимо дали произвеждате кранове, каквото и да правите. Това е буквално учебникарски пример, който работи и пред децата от детската градина, им помага примерно да играят игри и да се учат, помага и на студентите, и на професорите, и на хората, които правят милиони, стотици милиони продажби. Така че планирайте, правете и после анализирайте, правете преглед и подобрявайте. Това е технология за иновиране и за подобряване. Аз съм Ясен Николов, седене и завръщане към личната сила, сила за успех, сила за пари. Бъдете успешни, споделите резултатите, работете в групата си за подкрепа. Ние сме част от тази група за подкрепа и много-много разчитаме на вашите практически успехи. Ако имате допълнителни материали, които искате да подготвим, да излучим, пишете ни. Очакваме ви. Успех!